Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплект Черноморе във Варна, откъдето ще я предадем и първият двубой на 11-я кръг от редовния сезон на Националната лига по футзал между отборите на Черноморе Мания в оранжево и черно и състава на Варна Сити и цяло в син спортен екип. Виждате, двата отбора вече са на терена. Съди на тази среща с Стоян Димитров и Красимир Николов, делегат на Българския футболен съюз Пламен Хаджийски. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен виждам, че в последния момент се включва и колегата Симеон Христов. Казвам му добре дошъл. Звездният тандем, така наречен, очакват. Така. Поздравяват се двата отбора. Ето и главните действащи лица. Света ще задам и доста нетрадиционен въпрос към колегата Христов. Отбора на Черноморе Мания, който е символичен домакин в този двубой. На вратата с номер 20 Добромир Господинов, с 9 Станислав Джамбазов, 10 Петър Радев, 11 Драгомир Младенов и номер 4 Дима Желчук. Останалите на резервната скамейка до сръбския специалист на маняците Милош Тодорович, съвратаря Станислав Иванов, който каза, че си е наспал, успях да говоря с него, но явно за сега е предпочетен неговия колега. 8 е опитният Марко Костич. Номер 17, капитана Пламен Стойков, който почти винаги започва титуляр, но сега друго е решил наставника Милош Тодорович. Номер 16, Тодор Тошев, прави впечатление отсъствието на двама от, така бих казал, основните играчи на маняците, Георги Танев с номер 5 и Георги Карагеоргиев, които са възпрепятствани да участват. Отбора на Варна Сити, на вратата традиционно Илян Илиев. Пред него с номер 15 Петър Петров, 2 Цветомир Димитров, 16 Валецин Василев и номер 4 Деян Стоянов. Останалите са капитана Дислав Димитров, 9 Айдън Ариф, екзотичните черни перли на Варна Сити, Бунга Родамес номер 19 и Елминдо Аделю с номер 6, 14 Златин Жеков, 3 Пламен Василев, 18 Галин Стратиев, треньор Димитър Кръстев, чуйте и първият сирийски сигнал на тази среща. Черноморе Мания в оранжево и черно. Варна Сити и цяло Остин спортен екип. А сега давам думата и на колегата Христов. Добър ден на теб и на всички зрители на спортната телевизия, футзалната телевизия на България, B1B Action. Ще започна малко нетрадиционно. Извинявам се, но съм малко хремав. Надявам се, ще ми простиш и зрителите също така ще приемат това като да проследим първата опасност. Комбинация между Джамбазов и създателя с номер 10 Петър Радев, която завърши с удар вратата на Варна Сити. На традиционния въпрос, какви са очакванията ми, ще отговоря традиционно. Тази година шампионата по футзал на страната се развива доста интересно. Срещите са определено качествени и очакванията ми са всички ние, които наблюдаваме на срещата на живо, а и тези, които са, доколкото разбрах от теб при срещата, все повече пред екраните в страната, да наблюдаваме един наистина много хубав качествен двубой. А тези два отбора са, мисля, че доказали, че могат да направят всичко в тази игра. Варна Сити са в позиция доста неблагоприятна, въпреки че са шампиони. Те са на последно място. Но това не означава, че днес нямат своите шансове, така че се надявам да видим повече попадения, обрати и всичко най-интересно от футзала. Така, са тези встъпителни думи на колегата, наистина мога да кажа, че се увеличава гледаемостта на Националната лига по футзал. Надявам се днес да се присъединят и част от волейболните фенове, които изживяха много, така бих казал, силни емоции с представянето на двата национални отбора. Съжаление, и мъжете, и жените не успяха да се класират за Олимпиадата в Токио, така че ще гледаме най-добрите отбори. Заслужено от тези от вас, които снощи не са успяли, Франция буквално смачка домакините от Германия и си осигури квота за японската столица. Така че и волейболните фенове вече ги очакваме в ефира на B1B Action TV, за да наблюдават днешните два двобоя. От 18 часа, веднага след края на тази среща, ще имате възможност да видите два от водещите отбора, лидера в класирането Черноморе и третия в подреждането състава на УНСС. По същото време в Русе започва избъсъка между домакина в ЕК Русе и състава на Левски, така че със сигурност колегата Симеон Христов ще ни държи в течение какво става там. Докато все още така се
поразгряват двата отбора, не успяха да загрят по най-добрия начин. Встъпителни минути в този двубой. Сега е време и за традиционната рубрика на колегата, дали има нещо интересно по европейските футзални терени. Ами, първенствата, които седим с теб, си вървят с пълна сила. Днес ще се изиграят, един матч се изиграва за Испания, говорим, един матч се изигра. Останалите 7 от кръга са всички в днешния ден. След 18:30 начално часове. В Русия също Суперлигата започна още вчера с двубой. Днес има 3 матча, 2 от които също завършиха, в които така, представителите на страната, които ще играят и на финалната четворка за купата на Шампионската лига. Това са Тюмени, КПРРФ от Москва, спечелиха двубоите си. В Италия кръга също започна вчера. Днес играят водачите в класирането. Вчера Аква успя да спечели, излезе временно начело. Днес Песаро играе своя матч и ако спечели отново ще се върне на първото място. В Португалия пък няма кръг, но за сметка на това от четвъртък стартира традиционният турнир, който се провежда през месец януари за купата на лигата. Там, както и в Испания, има практика по време на паузите през януари и февруари да се провеждат турнири за купата на лигата и за купата на страната. В Португалия върви турнира за купата на лигата. Изиграха се 8 на финалите и 4 финалите. Днес са двата полуфинала с участието в единия на Бенфика, в другия на Спортинг. Според всички специалисти, именно Бенфика и Спортинг традиционно ще стигнат до финала утре, но това ще го разберем по-късно в часовете. Така че това е с няколко думи най-любопитното. Разбира се, шампионатите в почти всички държави и първи гол в срещата, отбеляза го Петър Радев след асистенция на, мисля, че Жемчук беше състезателя с номер 4. Аз не мога да го запомня това момче, въпреки че то прави добро впечатление от началото на шампионата. И във всички други държави шампионатите си вървят, включително и в България. Може би така, това, че е малко по-спокойна обстановката, ще го кажем по време на този, а и по време на другия матч. Така получих информация, че за подробности относно гостуването на националния отбор в Малта, не знам дали си запознат, момчетата ще пътуват на 18-ти, следващата сълта, а на 19-ти и 20-ти ще изиграят 2 матча в Малта срещу... Нямам представа от колко часа са двубоите. Нямам представа дали ще ги дават някъде, дали ще може да ги наблюдават всички любители на футзала. Доколкото разбрах една подробност, за първи път наставника Боги Марев е повикал играчи от абсолютно всички 6 отбора от Националната лига. Това е само новината, нямам представа кои са имената на повиканите, те ще бъдат обявени, но разбрах да, я да видим сега какво ще се случи. И почти играчът с номер 19, който е изключителното име Бунга, за малко да се контузи, след като нанеси удар по топката. Така, след тази обстойна и обзорна информация по европейските футзални първенства, отново се връщаме за Владислав на комплекс Черноморе, където видяхте преди малко отборът на маняците повели с 1-0 след асистенцията на Дима Жилчук и попадението на Радев, който така започна двубоя. Вече имаме и промяна. В игра се появи капитана Пламен Стойков, Марко Костич и Тодор Тошев, който доста дълго време отсъстваше от терените. Надявам се да не е загубил игровата практика. По-добре разиграва за сега оранжевите и заслужено водят в резултата. Сега атака на Варна Сити. Добре бе изведен Стратиев и с номер 18 изравнява резултата в тази пета минута. Наистина така доста бърз отговор от страна на Варна Сити. Надявам се така да продължи в този дух. Резултатен двубой. Много добре се познават двата отбора. Смяна. Голмайстора напусна в игра Петър Петров. Някои от състезателите на Варна Сити явно са били възпрепятствани, тъй като виждам, че един по един се появяват от съблекалната. Така че наставника Димитър Кръстев малко ще има по-голям избор и подбор на състезатели. Казах ви за проблемите на Милош Тодорович. Само 9 души
от които е един вратар. Отсъстват някои основни фигури. Виждам, че буквално с началото на двобоя колежката от волейбола Деница Генова също прекрати тренировката, за да може да наблюдават този интересен двобой. Така че Дима Жилчук сега опасна атака по дясното крило. Отлична комбинация с Марко Костич и много бързо маняците веднага отвръщат на удара. 2 на 1 след попадението на опитния сръбски играч Марко Костич. На какво отдаваш този гол оф екшен в началото? И двата отбора така доста открито започнаха среща. Имам предвид, употребявам думата открито от гледна точка на това, че търсят попадението. Не са толкова предпазливи, колкото в предните срещи. Традиционно Варна Сити разчита основно на бързи контратаки, тъй като отборът не се справя добре с владението на топката и наставник какъв с опита на Димитър Кръстев го знае много добре. Може би, като казах, Димитър Кръстев, е хубаво да отбележим, че събитието може би на месец е това, че той е с различни дрехи. Да, и предполагам, че ти след края на матча основните въпроси, които ще бъдат насочени към него, ще бъдат относно неговия стайлинг. Да, и изключително тежкото решение, което е взел да се преоблече, така да кажем. Но пък и другото, което е, предполагам, че естеството на облеклото му го предразполага да стои прав, тъй като обикновено той е седнал, а днес започва от началото на двобоя и до момента не е все още седнал. Не знам дали прекалено много гледа западен футзал и това нещо му влияе, или просто е взел решение за коренна промяна, но ти ще го попиташ след края на срещата. Съвсем сериозно казано, ето както вижда се и се вижда и в момента, отбора на Мания се опитва да бъде този, който с постепенна атака да стига до положение, докато от друга страна сините, играчите в сини фанелки разчитат на това да отнемат кълбото в задно поле и да разгърнат максимално бързо контратаката си. Наистина, водещото събитие е стайлинга на Димитър Кръстев, който наистина така, може би заради лошия точков актив за момента е решил да направи промяната, да но пък този нов свичър, както го наричам, да му донесе успех и разбира се за модерното табло, което използва сега отново възможност за Варна Сити. Но много стабилен Добромир Господинов, който така последните няколко мача отстъпи титулярната позиция на вратата на Станислав Иванов, който направи много силни мачи, особено последния. Наистина беше много силен двубой, но може би имало доста тренировки от тях и спортното семейство му е дало напълно възможност за релаксиране, така че Добромир Господинов сега излезе и много бързо отново се изравнява резултата. Голмайстор Айдън Ариф с номер 9. Минутата е 8. Наистина за просвоение само на 4 минути. 4 гола на зала Владислав. Може сме доволни поне от резултатността. Затин Жеков, който буквално преди малко върхлетя в залата, се съблече с закъснение. Сега се появява и на терена. И глътка въздух за Бунга Родаме, който сега веднага получи бърз индивидуален инструктаж от Димитър Кръстев. Не знам как го разбра, но кимна утвърждаващо. Интересно, че го няма неговия сънародник. Аз го видях преди загрявката. Миндо Аделио. Не го виждам. Сега обаче на скамейката. Сигурно има някаква основателна причина. Джамбазов сега възможност. И рикошет в последния момент. Елен Илиев сега коригира действията на своите съборници пред вратата. Не е доволен явно от именно от влезлия преди малко Жеков. Без проблеми за двамата серии до момента. Коректен двобой. Разбрахте, Варна Сити е в дъното на първата шестица, само с две спечелени точки от две равенства. В интерес на истината, шампионите, защитаващи титлата си, макар и в доста променен състав, им бяха на няколко пъти много близко дори до успеха, но в последните минути явно или физическите сили не им стигат до края, или по други причини, но не успяха да стигнат до така жадуваната първа победа. Така че сега едно интересно позициониране на оранжевите. Сблъскаха се Джамбазов и Младенов. Явно може би е част от тактиката нещо. Имаше усмивки тук около мен в цялата ложа. Милош Тодорович обаче е много спокоен. Успях да му честите и празника
само преди няколко дни. Сърбия, да, ми по-късно празнуват те. Да, на 6 или 7 беше сръбската Коледа. Така и естествено обеща да почерпи. Така постепенно, да, запълни се така резервната скамейка до Димитър Кръсев, който наистина не се доста промени и в външния вид, и в начина на ръководене на двубоя. Ами, ние се така чисто приятелки се пошегувахме с Митко Кръстев, но пък в интерес на истината, ако отборът на Варна Сити днес претърпи поражение и не успее да вземе пълния, както ви обичате да казвате, набор от точки, актив от точки, вече ще стане много трудно за отбора на Варна Сити да гони класиране между първите 4, ако изобщо е поставено такова като цел. Съвсем сериозно, мисля, че наистина на него днес му е доста напрегнато. Още повече, че противника, срещу който е изправен неговия отбор, отборът на Черно море Мания, е достатъчно сериозен. Лично аз очаквах отборът на Варна Сити доста повече от тях в двубоите срещу Русе, които те са изиграли, но в крайна сметка нямат все още записан успех, а пък ако искат наистина да влизат между първите 4, ще им трябва точки вече срещу всеки противник. Да, наистина така е. Имаха много добро начало срещу Русе, след това обаче отново загубиха възможността да стигнат до първа успех. Милош Тодорович сега, въпреки че прекъсването е за Димитър Кръстев, не знам, явно така ще промени може би тактиката и концепцията, въпреки че в момента 2 на 2 така добре стоят неговите момчета, както и колегата каза, на контри предимно разчитат, тъй като отбора на Черно море Мания, който владее повече топката и задържа с постепенни атаки. Маняците са и на второ място във временното класиране. Така че интересно, водача е Черно море, Черно море Мания, УНСС и Левски. За сега това са четирите отбора, които са в четворката. Да, не знам камерата дали видя. Мярнах, че Станислав Иванов показа сърце към нея. Не знам по каква причина. Резервен вратар в случая на пейката показва сърце, но може би вкъщи го наблюдават, да. Жена му сигурно меси питка и той затова сега показва, че много е обича и като се върнеш се нахрани на спокойствие. Изключително в началото на споменах, че тази година първенството наистина е изключително споро, но при малко казахме и, че отборът на Варна Сити е буквално последен шанс да влезе в четворката с днескашния двубой, ако въпреки, че чисто теоретически има още доста мачове до края, но си мисля, че наистина, ако днес не спечелят три точки, според мен интригата за първите 4 места ще остане на практика. Наистина, много странно сериозна грешка допусна вратарят на Варна Сити, който, между другото, след като аз казах, че за мен той е най-подготвен и в най-добро функционално състояние към този момент, получи втори гол по изключително леп начин. Да, благодаря ти за подсещането. В залата току-що влезе семейството на Станислав Иванов. Ти всеки път ги отбелязваш, спортното семейство. И той, разбира се, веднага стана да загрява с сериозни кръгове около кръста си, размахвайки ръце. Предполагам, че ще помоли вратаря, ще помоли треньора да бъде пуснат в игра. Така, тук в ложда вече виждам и рупора Бойко Косев, който чувате, надявам се. Да, изяви претенции да бъде гост, но на полувремето ще обсъдим този вариант. Сега отново мощен удар на Радев и точно този момент изтича половината на това първо полувреме. Пълна смяна за Варна Сити. Ето виждаме нови промени в тактическата постройка на шампионите. Димитър Кръстев седна и направи пълна смяна на своя отбор.
3-2 отбелязахме наистина доста странно. Стабилен вратар като Илиян Илиев. Нормално е, човешко е да се допускат грешки. Много слаб бе удара на Джамбазов. Бе тръгнал в другата посока и нямаше как може би да реагира, въпреки слабия удар, но маняци се повеждат с 3-2. Много добра е резултатно за първите 10 минути на този първи дубел от 11-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Така че ето започва все по агресивно да става загрявката на втория вратар, на втория силно казвам, в момента на резервната скамейка Станислав Иванов. Явно наистина влизането в залата на неговата съпруга, на дъщеря му и сина му дават голям стимул и се очаква да го видим и в игра. Сега удар на Бунгар Одаме за втори път. Пропусна един път сам срещу вратаря, бе за малко да се контузи. Този път малко по-добро бе така на опита му за стрелба, но въпреки това не точен. Добра комбинация. Сега Желчук бе изведен в възможност за стрелба. Радев почти без подготовка можеше и да комбинира, но разчита на силния си мощен удар. Сега той отстъпва мястото си на капитана Пламен Стойков, който днес така леко пасивен ми се вижда в тези първи десетина минути. Да, и той е с нов стайлинг. Марко Костич изпълнява сега голи удар. Ето, добро изпълнение. И сега добра изява на Елен Илиев. Показва, че който може, го може. Просто случва се и такива спадове в играта. Да, сравнително малко публика, но пък затова виждаме и доста майки с деца, които така от малки искат да закърмят с футзала. Сега възможност за една контра. Цветомир Димитров, но Пламен Стойков. Много добро заставане. 3-1 бяха играчите на Варна Сити, но не успяха по най-добрия начин да се възползват от тази добра възможност. Силен пас сега, прекалено силен на Елен Илиев. Трябва да отбележим, че Димитър Кръсев няма да може да използва отново Николай Иванов, който така силният ляв крак на Варна Сити не се е възстановил напълно. И е на трибуните. Желчук към Тошев. Явно на него ще се дават повече игрови минути, за да навакса загубеното време, което е отсъствал. Технично сега към Марко Костич назад. Дима Желчук, който наистина трябва да го похвалим в последните няколко кръга. Така по загърби индивидуалните пробиви и дейности. Все по-често го виждаме да комбинира, дори да се връща и да помага в дефанзивен план. Явно Милош Тодорович е имал специален разговор с него. Сега грешен пас и отново възможност. Така, доста грешки в последните минута две. По-малко от 8 минути до края на това първо полувреме. Черноморе мания срещу Варна Сити 3-2. Добро като резултатност. Всички елементи от футзала виждаме до момента, макар че не от най-високите. Темпото на игра. Сега още една смяна в състава извърши Милош Тодорович. И се по така се залага на Бунгар Одаме. Видим колко ще издържат физическите му сили. Не знаем колко добре е подготвен. Сега той владее. Опита се между двамата, сгреши и за малко да стане фатално. Тошев имаше възможност. Така доста странен начин на бягане. Има Бунгар Одаме. Особено когато премине в тръс, е доста интересно като придвижване. Но виждаме, че Димитър Кръстев му гласува повече доверие в днешния двубой. Надявам се и да го оправдае, след като пропусна на два пъти. Сега ето отново възможност. Успя да изпревари дори Пламен Стойков. Стреля, но право в краката на Господинов, който успя да спаси добавката на Валентин Василев. Изобщо грабнал е своя шанс Господинов и колкото и да загрява Иванов, трудно ще изпусне кокала, както се казва. Ами от това, което наблюдаваме като практика на сръбския наставник на Черноморе мания, според мен Добромир ще изкара пълния
набор от минути в двубоя и двете повремена, освен ако днес не е по-различно и примерно втората част не пази Станислав Иванов. Мисля, че ако не изневери на себе си, той ще пази и през двете повремена. А пък това, че Станислав Иванов загрява, говори за страхотен гол на Марко Костич. Намери топката по прекрасен начин и тя влетя в част от вратата на Илиян Илиев, която е много трудно за спасяване, за да не кажем по-тежък епитет като невъзможна. Но, честно казано, виждам, че така след празниците Илиян не е на нивото, на което показа през първата, преди нова година като игри. 4 на 2. Това, което си пожелахме с теб за повече попадения днес, се изпълнява в пълна степен. Така че срещата наистина все по-интересна ще става. А пък аз не мисля, че отбора на Варна Сити толкова лесно ще се предаре. Въпреки, че са по-млади и неопитни играчите на този отбор към този момент, мисля, че има какво да предложат. Ние с теб предния път похвалихме и Петър Петров, и Диан Стоянов, мисля, че беше момчето, и Айдън Ариф, така че те и тримата днес са в състава. Се надяваме, че няма да се предадат толкова лесно. Да, и сега, както ти обеляза, повече шанси дава възможност сега за Варна Сити, ударът на Петров. Добре бе блокиран тук. И наистина много така, добра резултатност за около 15 минути и 6 попадения. Ако продължи в същото темпо, очертава се да стане най-резултатният двубой от началото на шампионата. Да видим сега възможност за заучено положение. Стратиев, който също добре се включи. Сега удар на Василев. Не особено концентриран бе тук господин. Все пак нямаше кой да добави топката. Ето виждате как успяват така да поразкъсат отбраната оранжевите. Много силен мач до момента на Марко Костич. Той рядко се изявява като реализатор, но вече има две попадения. Особено последното беше много красиво. Както каза и колегата, почти не спасява му в горния ъгъл. Реагира, но нямаше какво друго да направи. Сега Пламен Стойков се разписва също 5 на 2. Тази 15-та минута за Черноморе Мания. Наистина, рубриката гол след гол наблюдаваме. За това първо полувреме. Спокоен е Димитър Кръстев. Не виждаме някаква реакция, въпреки допуснатото пето попадение. Така, доста замислено гледа Илиян Илиев. Наистина ми се вижда по-натежал след трите поредни празника. Иванов ден, Йорданов ден и Бабин ден. Явно, може би се е пропуснал малко. Така, надяваме се отново да бъде основната опора на играчите пред него, тъй като след добрите му спасявания те се амбицират да реализират във вратата на противника. Да, Димитър Кръстев си взе и таймаут, да, старши треньора, и в следващите 5 минути не може да използва и този тактически прием. Малко неприятно за отбора на Варна Сити се получава, но За интригата на срещата е хубаво те да не изпадат в така наречената дупка. И най-малкото, което е, ако може да върнат едно попадение, им пожелаваме, за да може да се запази интригата в срещата. Тази цел, надявам се, Милош Тодорович скоро да вземе тайм-аут и Димитър Кръстев се възползва по най-добрия начин от, ако има, разбира се, корекции. Видях, че не е доволен. Преди малко така, с езика на тялото показа. Много Костич. Сега още едно известно име на варненския футзал, Бисер Маринчев. Екс-футболният съдия и настоящ менеджер. Така явно, може би ще научим от него, ако има някаква нова трансферна новина у нас и на пазара. Доколко спомням, беше трансферил един чуждестранен вратар в отбора втора лига преди няколко години. Съвсем извън кръга на шегата, Бисер Маринчев е замесен в първите международни трансфери в футзала в България. Ако не ме лъжи паметта, 2009
2009 година двама състезатели от България, един от които Милен Стефанов, се записах трансфер в шампиона на Кипър Румъния. И да, с подкрепата на господин Маринчев се случи това нещо. Влязахме в контракт с тях. Те дойдоха тук, наблюдаваха няколко срещи, една двустранна игра и си харесаха двама човека, които изиграха по един полусезон в Кипър, само че по ред причини след това се завърнаха в България, като единственото, което така бих казал, за да не влизам в повече подробности, че те не са спортно-технически, т.е. не е, че нямат качество и че не са ги харесали, но те записаха сезони, така че бяха и първите българи, които всъщност играха в чужбина в футзал. Нещо, което е, мисля, че е доста любопитно. И така голям, широкия кръг от хора, които следят футзала към 2020 година, едва ли го знаят. Опасност пред вратата на Варна Сити. Прекалено са прибрани играчите на Варна Сити много дълбоко в собствената половина и защитните им действия са безкрайно неагресивни, което води до спокойствие в разиграването на топката от страна на манетите. Така, наистина, това и аз не го знаех за Мисър Маринчев, че с негово съдействие са осъществили първите международни трансфери в футзала. Междувременно две добри възможности за Варна Сити пропиляха Петров и Диан Стоянов. Стабилен господинов, много стабилен. И това явно с него и намеси накараха Станислав Иванов да седне и вече да ни загрява. Така, поне на този етап. Милош Чудорович така също спокойно при този аванс 5 на 2, 2 минути преди края на това първо полувреме. Явно ще бъде спокойно в съблекалната на оранжевите. На другия полюс се очаква да бъде това в съблекалната на Варна Сити, тъй като сигурност има да каже доста неща. Сега обаче един пресечен пас от Дима Джелчук и забрави топката. Прекрасна игра в защита на Бунгар Одаме. Така трябва да го похвалим този път. Така, той сега не успя да овладее добре топката, но за негов късмет не се стигна до другото. Малко бързо се измаря, но надявам се, че ще навакса с физическата подготовка. Влизаме в 19-та минута. 5 на 2 за Черноморе Мания срещу Варна Сити в този първи двобой от 11-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал, който наблюдавате отново в ефира на B1B Action TV. Светомир Димитров сега хубав пас към Родаме, но трябваше малко по рано да тръгне черната перла на Димитър Кръстев и Господинов, така респектираща намеса. Сега рисковано разиграва тук пред своето поле Диан Стоянов. Явно ядосва се, че няма опции пред него какво да използва. Сега отново той опита към Василев. Като замисъл добре, но като изпълнение по най-добрия начин. Много прострелно центриране и не се разбраха. Тук навлизаме вече в последната минута на тази първа част. Така, как ще го характеризираш тези 7 гола? Достатъчно интересна за всички нас и за зрителите. 7-те гола са нещо, което е приятно да се наблюдава във всеки един спорт. Резултатността, мисля, че съвсем заслужен отбора на Мания. Към този момент води в резултата с 3 попадения. Въпреки, че определено са по-добри през първата част оранжевите, въпреки, че една част от головите могат да тежат на съвестта на защитата и на вратаря Илян Илиев. Опит за заучено положение, твърде неточен беше паса към Станислав Джамбазов. Отделно малко съм изненадан от решението да бъде търсен Джамбазов на левия си крак с дълго подаване, тъй като ударът му е тежък, но с десния. Но това е решение на играчите, които са долу на игрището в оранжево. Смятам, че ако продължат така и през втората част, и с резултатността, наистина ще станем свидетели на най-резултатния матч. И ми можем само да си го пожелаем. Последни 30 секунди, поредна статична възможност сега за Дима Жилчук ще изпълни. Радев
Младенов и кой... четвъртия да и Джамбазов. Да, да видим сега. Не му взе да намери по най-добрия начин топката Радев. Леко отиде на външен фалц и встрани от очертанията. Нисичкия Диан Стоянов сега успя с глава да играе добре. Много Джамбазов излиза. Илиян Илиев не е много добре разчетено, но Младенов, така, не знам дали беше удар или подаване. Топката мина встрани от вратата. Какво е решението? Да, аут. Крайна сметка, последни секунди. Възможност за последна атака към една от двете врати. Да видим дали ще има и удар. Варна Сити владее топката. Балонно центриране към Бунга Родаме, който се опита да скочи. Според мен само се понадигна на пръсти. И в този момент чувате и сирената за края на това първо полувреме между отборите на Черноморе Мания и Варна Сити, които се отеглят на почивка при резултат 5-2. След кратка пауза отново ще се върнем в залата да проследим и втората част на сблъсъка между тези два отбора.